Господин Колев, добро утро. Една добра новина от Хиполент изтече в медиите вчера. Хиполент дари скъпа апаратура на специализираната детска болница професор Иван Митев в град София. Разкажете ни малко повече. Обърнахме се към болницата с въпрос от кое, от каква апаратура имат най-много нужда, такава каквато държавата не може да осигури. Дадоха ни идея. Бюджета беше одобрен веднага от борда на фирмата и осъществихме доставката, а вчера стана фактическото предаване на апаратурата. Доколкото разбрах от директорката на болницата, това е едно много рядко съоръжение, което почти никоя болница в България няма и ще помогне на много деца, които имат нужда от него. И за нас е удоволствие, че ние участваме в цялото това начинание. Сумата е около 25 600 лева и от вчера вече машината работи и включително има и първите прегледани на деца. Това не е първия такъв акт дарителски от страна на Хиполент. Миналата година отново направихте няколко дарения за детски болници, а днес на 15 септември от всички покупки, които са направени в веригата, ще отчислите по 1 лев. Ще ги насочите отново за закупуване на медицинска апаратура, необходима за лечение на деца. Това е част от вашата програма за корпоративна социална отговорност ли е? Разкажете ни за нея. Още от самото създаване на Хиполент през 2005 година ние всяка година помагаме на болни деца, индивидуални случаи. Не по-малко от 20-30 пъти на година имаме такива дарения от порядъка на 1000, 2000, 3000 лева. Също така сме редовен участник винаги в програмата Българската Коледа, но преди няколко години ни хрумна, че колкото и да искаме, ние не можем да помогнем на всички болни деца в страната и че да, може би е по-умно и по-практично, ако даряваме медицинска апаратура на детски болници или на детски отделения в големи болници, през които минават много деца. По този начин с нашите дарения ние ще помагаме на много повече деца и то с такава апаратура, от каквато болниците имат нужда, която е дефицитна. И това е новото в социалната ни програма. Ще продължиме. Наистина, миналата година дарихме две болници. Продължаваме тази, следващите всички останали години. В същото време не сме спрели индивидуалните помощи. Разбира се, че продължаваме и винаги ще откликнем на всеки зов за помощ, но наистина моето мнение, не само на нашия екип, мнението е, че когато работим с болниците, ефектът е много по-голям от това, което правим. Дано много други големи компании последват добрия пример на Хиполент. Днес е 15 септември. Пожелайте нещо на децата на старта на учебната година. Честит първи учебен ден на всички деца. Разбира се, най-вълнуващ е този ден за най-малките, за първокласниците. Пожелавам на децата да си учат, да слушат родителите, учителите, но понякога да слушат и себе си, когато смятат, че родителите и учителите не са прави, и да гонят своите си цели, да играят повече навънка, да спортуват повече и колкото може по-малко да занимават с компютри и с мобилни устройства. Благодарим ви, че бяхте част от добрия петък. Хубав ден! И аз благодаря.